Айде! И сега за камерата. Сега за да го... То как го пусна? Да, то съм го така обаче, я гледай. Срещите? Нас го взимаш. Тя ще вземе много лазърче от светло. Стрелеца? Кой да? Ело да пеля от слава. Ачало! Не. Шефа! Опа! Махай тук там да не стреля още. Време, Макс! Айде сега! Супер, да. Ама е с него някой. По-бързо от това. Виж никой ни. На кой ще подаде сега? Айде, свири! Айде, давайте сега! На Жорко! Айде! Супер! Шут! Айде там! Ниско бе, човече! Няма нищо. Айде пак! Ей, що се безвратар? Айде, Наси, шут! Айде там! Айде! За кога свириш, като не е... Тя игра. Какво на Жорко? Ели много избухна. Ай, са силен. Айде сега оттам! Ма и сега те викат, знаеш колко е готово, викат цялата зала крещи, е сега никой не го вижда. Вижте го. Шут! Айде там! Айде! Добивай! Падаме да ни геш. А ти ти е познал втора петиция. Айде, Павка. Айде там! Шут, Павка! Добре, Павка. Ай, павката пак. Бързо си игра, бързо си игра. Да, бе! Ето. Пак ли, бе? Леко, леко. Без заканя. Не, мога да се пробват на... Мога да се пробват На на... Милен ще се про... Да. Вижте им колко пъти е такова. Станови се ще Той вие седи. Аз така на леда един път. Хайде, Кристияна. Много ме е яко. Това ще е най-страшно. Наси! Шут! Ей, това беше. Ако беше вкарал, как щях да искаш? Аз по-бързичко. Не така! Да, да се чуеш какво правя. Затваря мантинела. Нани, ела. Ви си едно сопче. Крачка 2. Шут. Това не е шут, мама. Едно сопче. Клини супер. Той бабки по вас. Внимай да не падаш. И тук идваш веднага. Ясно ли? Абе, не буди, бе, дебело. Който да бе Единицата. Пашка. така и така да са. Айде, Наси! Абе, къде е там, бе, вече? Как да кажа да? Айде, сега е шанса. Айде! Айде там сега! Шуй! За гърба! Айде! А, не бе! То не може, то не може. То не може, то не може. Балям чувти! Балям чувти! Бягайте в цирка! Така караме. Ето 21. Да. Загледай го как. Момчето няма да го обаче много хареса на мен. Но и той е национал. Не виж го. Ето те Браво, бе. Айде сега. Цялото и скаха е главата. Абсолютно. Айде там! Ей! Сега. Айде. Оле! Какво стана? Гараха ли? Гараха ли? Чефо, мрежички, мрежички! Какво бе? Оде! А така, чакай да го снимаме сега, че. И аз си запали една цигарка, бе. Се успокоиш малко. Да, 3-1. А какво идвам мрежички? Да си сложим мрежички отпред, да не нямаш ами. Как те го идва? Да сложим мрежички. Колко са това? Да бъдеш тук още колко са това. Една цивиката тестам. Моросената на бащите са човек. Това сега не беше. Не, не може, бе! Не, не. Ай, красиво. Не, пази маш памче. Е, Нас това, че били достатъчно вече тази форма. какво
Таско. Да, ти точно чефа. Аре на чефа вратата. В мрежите. Добре, бе. Браво, бе, Павка. Браво, бе, Павка, бе. Аре, Дани, бързо, бързо, че не са. Полудяката, полудяка, майка ти се. Как изигра? Айде, Павка. Айде, разигра. Бобе! Ей! Това не беше ли лакът? О, дай си ми се ароматизиране. До тебе са, бе! Гледай, какво правят? Гледай как го пуски. Може. Мале, гледай как го пуски. Айде, айде оттам! Мимо не изгръбе моето момче. Чорко! Папката утре, но той ставайте пак го пуски. Айде, Пепи, айде, Пепи. Чорко, що се разнася Защото така? остави на то, което ще ти да направи. Имат си тактика. Опа. Ти обикат много. Не. На кой? На Пепи? С всички ги да, и аз вчера... Тръгвай, Кала, тръгвай, никой не те атакува. Тръгвай, момче. Айде, карай, давай, давай!